Следващият двобой е долу чакан бойните среди. Един срещу друг се изправят двама титуляри в национална. Стана време да представим бойците Християн Андонов. Християн Андонов! Първи на ринга ще излезе представителят на спортен клуб Икен София Християн Андонов. Доказано име в българския кикбокс. Множество успехи както на вътрешна, така и на международния ринг. В сирият ъгъл Станислав Вълчев. Срещу него ще се изправи представителят на бургаският клуб Самурай. Станислав Вълчев. Световен шампион от последното първенство, проведено в Тайланд. Началото на календарната 2017 година. Действащият световен шампион по Муай Тай. Станислав Вълчев. Реферант в боя Георги Георгиев. В червеният ъгъл от Икен София. Сърцат състезател, който излиза на ринга, е единствено за победа. Европейски шампион по Муай Тай. Носител на международен пояс от турнир по Муай Тай. С статистика от 9 победи, 3 от които с нокаут и само една загуба. Християн Андонов! В синият ъгъл на ринга е състезателят на Самурай Бургас. Световен и трикратен европейски шампион по Муай Тай. Многократен републикански шампион, готов на всичко да зарадва бургаската публика. Дами и господа, Станислав Вълчев! Чувате само колко полисмените предизвиква споменаването на името на Станислав Вълчев в залата Младост в Бургас. Ще наблюдаваме световен шампион по Муай Тай срещу европейски шампион по Муай Тай. Правилник К1. Три рунда по 3 минути. Всичко е готово и начало на първи рунд. Има в този матч. Въпреки като успя да пласира Андонов, я пролуката на Вълчев с доста точен лоукик след това. Много бързина, много използва предвидение. Страхотно коляно от графа. Много точно коляно пласира графа в главата на Андонов. Добро Майгери, изпълнено от Станислав Вълчев. Прякор графа, да уточним тази подробност. Добро ляво круче от Вълчев отново. Страхотен хайкик.
доста премерени действия на Станислав Вълчев. Много добре оценя ситуацията и с доста пестеливи движения успява да извлече максимума от ситуациите. До момента, разбира се. Пропуска на Донов с това доста тежко дясно круше, доста сила вложи в крушето. Хубав локик на Донов сега. Връща локика Вълчев. Сега локик попаднал в слабините на Станислав Вълчев. Разбира се, без умисъл беше това действие на Донов. Случват се подобни ситуации в двубоите. Извинява се на Донов и продължаваме с първи рунд. Около минутка остава до краят на първи рунд. Доста тактика в двубоя. С много мисъл се действа в всички ситуации и от двамата кикбоксери. Отново много добра защита от графа, но ето че десният прав успя да пробие сега. Андон успя да пробие с този десен прав. Доста хитър боец е Станислав Вълчев. Доказал го е многократно това нещо. Добро действие отново на Андонов. Успя да натисне. Добро дясно круше сега от Андонов. Много тежко круше. Успя да пласира Андонов във въжетата. И нокдаун. Нокдаун в първи рунд. Изтърва това круше. Имаше микне внимание. И това дясно круше попадна точно в ръчката на Андонов. Отново опит за тежък завършващ удар от Андонов. Успя да изненада в краят на първи рунд с това доста тежко дясно круше в главата на Станислав Вълчев. Със сигурност е разклатен, със сигурност има да наваксва в резултата Станислав Вълчев. В ъгълът му е Димитър Топалов. Има какво да му кажа със сигурност. Много опитен треньор с доста успехи. Микне внимание, един тежък удар и нокдаун, който дава сериозно предимство на Християн Андонов. За момента, разбира се. Рунд, в който Станислав Вълчев, така можем смело да кажем, че вореше резултата, вореше начина на бой, добре контролираше срещата, но, както споменах, никне внимание, тежък удар и резултатът за момента е в полза на Християн Андонов от ИКН София. Опитен състезател е Вълчев. Има как да се навакса, разбира се, резултата. Начало на втори рунд. Непозволено задържане. Извинява се Андонов. Доста по-внимателен Вълчев в началото на втория рунд. Добре събрал ръцете. Не иска да допуска грешките от краят на първи рунд, разбира се. Страхотно коляно от Вълчев в главата на Андонов. Много тежко попадение. Върна десно круше с всичка сила Андонов в главата на Вълчев. Добри действия отново от Вълчев с предна ръка. Успя да навакса дистанция и пласира хубав крак. Търси тежкият удар Андонов. Много добро коляно от графа. Подобие на първи рунд. Контролира рунда. Да видим дали ще успее да успи Андонов отново своят противник. Дали ще успее да намери точно брадичката с тези доста тежки десни крушета. Веднага дублира крушето или търси и ляв апрекът с дясното круше. Много сериозна комбинация. Много опит за круше, което беше предвидено от Вълчев. Добре се защити в тази ситуация. Хубав ляв прав и добро изтегляне от Вълчев. Точен кик в пълста на друга.
опитва с тежък аперкат Андонов да прекърши Вълчев. Все по-често набляга в тази зона Кристиан Андонов. Търси аперката, търси тежкото попадение. В опасна ситуация отново Вълчев. Добре реагира, добре се защити. Секунди до края на този втори рунд. Много бързина, много експлозивно за действията на Вълчев и на Андонов. Много класа в тях. Страхотен спининг беквист от Станислав Вълчев. 10 секунди до края на втори рунд. Успява да се предпази отново от дясното круше. Бургаският представител. Добър рунд в активът на Станислав Вълчев. Но нокдаунът от първи рунд все още тежи на сметката. И третият рунд ще реши победителя в този сблъсък между представителят на Самурай Бургас и Икен София. Доста по-внимателен във вторият рунд. Доста по-прибран гард. Доста по-премерени действия. Каза Вълчев. Със сигурност беше респектиран с този тежък десен, който пласира краята първи рунд Кристиан Андонов. Но успя да се събере, успя да покаже доста класа в целият втори рунд. Да повторим, че първи рунд в краят, точно в краят на рунда беше отборен нокдаун на Станислав Вълчев. Но по подобие на вторият рунд, доста стабилна игра през целия мач до сега на графа. Да видим третият рунд, какво ще ни представят двамата бойци на ринга. Спортсменска преградка и начало на третия рунд. Тежко дясно круши от Андонов в началото. Добре отгъсва този напор за момента Вълчев, но все по-силно започва от удари Андонов. Търси продуктите. Видяхме, че притежава много тежки удари. Добре избегна това круше. Хубав апъркът сега от Андонов. Точно черния дроп попадна. Още един апъркът в активът на Андонов. Все по-често попадат тези удари в черния дроп. Това е много опасна зона. Трябва да обърне внимание на защита Вълчев. Сега неприятно попадение, разбира се, с никакъв умисъл от Вълчев. Неволно се случи, попадна в слабините. Ще се даде време за възстановяване, разбира се, на Кристиан Андонов. Ще бъде предупреден от реферът Георги Георгиев. И продължаваме третия рунд. Добра комбинация от Вълчев. Опасно коляно от Вълчев, но тежки крушета от Андонов. Хубав десен прав от Вълчев сега. Добър спининг беквист. Добре засече с лява ръка отново. Оп, за още един спининг беквист, но за момента не успява да оцели с сила. Преди ли тези действия Андонов, добре се издърпва назад. Минутка и половина до краят на третия рунд и до краят на двубоя. Хубави лок се разменят. Добри крушета сега от Андонов отново. Връща хубав ляв-прав. Вълчев. Пропускат с десен прав и двамата. Изморени са, изтощени са, но има повече от минутка до края на рунда. Добро темпо, добри изпълнения. Хубаво круше сега в главата на Вълчев после Андонов. Нещо в екипировката на Станислав Вълчев се скъса. Има нужда от леко наместване на глезенките и продължава с
Двобоя около 50 секунди до краят на този двобой. Добре бравя с предната ръка, но не успява да пласира тежък удар Вълче за момента. Това е което липсва в играта му, тежкият удар, а точно това прави Андонов. Пласира тежки удари, пореден хубав десен прав от негова страна. Доста повече на брой тежки удари има в активът си Християн Андонов. Именно това накланя визита. О, какво изпълнение отново на Андонов. Тежък десен прав в главата на Вълчев. Изморени са на Християн Андонов с повече хъс. Действа последните секунди от мача. И край на този двобой, край на този сблъсък между Християн Андонов от Икен София и Станислав Вълчев от Самурай Бургас. Дига победоносно Християн Андонов ръка, предусеща вкуса на победата. Разбира се, няма да е незаслужена победа. Постигна своето Андонов в този двобой. С едно много тежко дясно круше в края на първи рунд. Успя да прекърши тактиката на Вълчев и да видим все пак какво ще отразят в своите фишове старичите съдии, кой ще бъде победител в сблъсъкът между Християн Андонов и Станислав Вълчев. Господа, победите от тази много интересна и оспорвана среща с 3-0 съдийски гласа. Е бойцът от червеният ъгъл Християн Андонов! Заслужена победа на Християн Андонов. Успя да наложи волята си. Николай Рачев, вице-президент на Българска конфедерация. Да, в този спорт, микне внимание, обръща целият бой. За съжаление, Станислав Вълчев допусна този миг на внимание и плати цената на загуба. Но това, което показа на ринга, заслужава адмирации. Много качество в неговата игра. Разбира се, много бъдеще. Той е много млад и със сигурност има какво да даде в този ринг. Сега награждаването на победителя в мача Християн Андонов. Господа, ProFight 10 се осъществява благодарение на застрахователно акционерно дружество Армеец, захарни заводи Победа Бургас, охранителна фирма Делта Гард, Бургас, Уиски и Пади, живо, Топ 10 България, TV, Казино Роял, Палмс, Еко Такси, Нитро Тайгър, България Ер, Денонощни магазини Тришър, Т-Мар Енд Кичен, Спортен клуб Самурай Бургас, а именно Иван Писакич. И с медийното партньорство на Action телевизия B1B. Него купонен ще бъде действащият световен шампион в категория до 91 кг. Създателят на Тим Варна Християн Георгиев. Дами и господа, стигнахме и до развръзката на ProFight 10 международните срещи. Седмата среща е в категория до 86 кг. Три рунда по 3 минути. В червеният ъгъл Иван Шакич. Босна и Херцеговина. Иван Шакич. В синият ъгъл Християн Георгиев.
очакваме на ринга и българинът световен шампион по Муай Тай, Кристиян Георгиев. Георгиев много дълго време се подвизаваше в категория до 86 кг. След това претърпя конфузия и имаше сериозно възстановяване. След се пускава се възстанови, се върна на ринга и безапелационно спечели първото място на световния чемпионат в Тайланд по Муай Тай в категория до 91 кг. Ето, че вече се завръща в неговата коронна категория до 86 кг. Ще се изправи в сблъсък срещу боксерец Иван Сакич. Три рунда по 3 минути. Правилник К1. В ММА правилника. Дошъл само единствено за победа в България. Моля вашите аплодисменти за Иван Сакич! В синият ъгъл е състезателят на Варненския клуб Тим. С дългогодишен опит като състезател по кикбокс и Муай Тай. Двукратен световен и трикратен европейски шампион по Муай Тай. Европейски шампион по кикбокс стил К1. Непобеден дълги години на международния ринг и България, Кристиян Георгиев! Репер на това Георгиев. Български състезател Кристиян Георгиев. Тежка задача пред Иван Сакич. Кристиян изповядва твърд стил, директен, с много тежки удари. Всеки удар е отправен с много сила, когато на ринга е Кристиян Георгиев. Начало на първи рунд. Кристиян Георгиев с директни действия напред. Не бави, не проучава. Директни атаки. Тежки удари от първата атака на Кристиян Георгиев. Това е стилът, който изповядва. Добре посредя сърта. Добър кик на Кристиян Георгиев. Доста респектиран е Иван Сакич в първата минута от двубоя. Доста е объркан също така. Кристиян Георгиев, доста рутиниран. Добро коляно, добро коляно сега в главата на Сакич. Попадна. Хубав аперкът сега от Кристиян Георгиев. Добре намерен защитената зона на черния дроп. Тежка ситуация е Сакич след този много тежък апрекет, който попадна в черният му дроп. Ще успее да се възстанови. Бъдете сигурни, че Кристиян Георгиев няма да остави съперника, се почува. Постоянна преса от негова страна. Нокдаун сега отборява реферът. Явно тези удари в черния дроп така или иначе се отразиха пагубно за Иван Сакич и издържава около половин минутка с бока в тази област, но след това имаше нужда от почивка. Действия от Кристиян Георгиев. Спадна на зъбникът му. Видимо изпитва болка Иван Сакич. Ха-ха-ха!
Много добро падение в черния дроп. Няколко поредни колена в Санчев сплит на Иван Сакич. Добър лок отново Кристиян Георгиев и пореден тежък удар и отново нокдаун отборява главният трефер Георги Георгиев. Ще успее ли да се изправи и да продължи двобоя или ще приключи с нокаут в първи рунд в активът на Кристиян Георгиев. Отказва се явно Иван Сакич и победа с нокаут в първи рунд за Кристиян Георгиев. Сега на коментаторският стол при мен е Мария Бомбова, главен секретар на Българската конфедерация по кикбокс и Муай Тай. Нека да чуем нейната оценка за проведените двобои до момента и очакванията и за най-интересната среща тази вечер. Божилов, претендент за европейската титла на Ваку Про в стил лоу-кик. Госпожа Бомбова. 10-та гала за ProFights, Българска конфедерация по кикбокс и Муай Тай и разбира се за любезните домакини от спортен клуб Самурай Бургас. Мисля, че предложи много интересни двубои на бургаската и разбира се не само бургаска публика. Току-що наблюдахме мача на Кристиян Георгиев, който характерния си стил приключи срещата си още в първия рунд, като не даде никакви шансове на противника си от Босна. Очакван резултат за нашата страна, за треньорския щаб. Който ще връчи награда на победителя. Разбира се, предстои ни най-интересната среща на вечерта между претендента Атанас Божилов и носителя на европейската титла в категорията от Полша. Това е трета защита за състезателя от Полша. И очакваме да видим един изключително интересен Петър Дух матч. Разбира се, всички тук в залата ще стискаме палци и ще аплодираме Атанас Божилов, Самурай Бургас. Благодарим на Мария Бомбова, главен секретар на Българската конфедерация по кикбокс и Муай Тай. Заедно с нея ще проследим матчът на Атанас Божилов Наката срещу действащия шампион на Ваку Про Мойче Клицки. Очакваме здрав сблъсък. Знаем, че Атанас Божилов Наката е отлично подготвен. И разбира се, всички се надяваме накрая да вдигнат ръката на Божилов и да вземе поясът на европейски шампион на Ваку Про в стил лоу-кик. Да дадем малко яснота за предстоящия сблъсък между Божилов и действащия шампион от Полша. Това ще бъде сблъсък в пет рундов двобой, тъй като е за титла. Световна или европейска титла. Мачовете винаги са в 5 рунда по 3 минути. Правилникът ще бъде лоу-кик. Да поясним, че това означава, че няма право на удари с колена.